Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате отблизо, а аз съм Боряна Граматикова. Днес добрата новина, с която винаги започваме предаването, е трансатлантическа. Става дума за 5-годишното американско момиченце Розалин Кейн, която всяка вечер била измъчвана от кошмари и е било страх да заспи. Един ден баща и Рик, който бил преподавател по музика и пуснал изпълнение на мъжкия хор на Бристол, Англия. И детенцето веднага се влюбило в тях. Баща е писал до диригента на хора за случая с нарушения сън на дъщеря си и няколко дни по-късно момиченцето получило изненада. Специално написана за нея приспивна песен в изпълнение на бристолския хор. Чуйте! Изненадата наистина е трогателна и показателна, че добрите дела са навсякъде. Сега е време обаче да ви покажем добрите дела от наша си България. Вижте какво ви очаква в епизода днес. Днес предаването очаквайте наживо в студиото, тронките от село Момина църква, за обичаите Пеперуга и Енюва Буля. В рубриката Зооприятели, кога, как и защо се налага кастриране на домашните ни любимци. Отблизо Иво Тавитян, археологът, който замени столицата за селото. Уважаеми зрители, първите ни гости за днес идват чак от Странджа планина и по-точно от село Момина църква. Те са тронки. Етнографска група с много богати обичаи, произход, който не е много ясен. Някой казва, че името им идва от малък, ситен и тронка означава мъничко парченце. Други източници твърдят, че са преселници от софийско и кюстендилско население и затова в говора им се откриват някои западни особености, като това, че не казват «ще», а «ке», когато говорят в бъдеще време. Легендите са много, а Иванка Огнянова, Стойна Тагавова, Елена Георгиева и Дафина Гюрова са тук при мен, за да ми ги разкажат всичките. Здравейте, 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 тронки. Здравейте. Ето, баба Еленка ще седне до мен. Виж колко е ги издава. Разкажете ми сега първо, откъде идва името ви тронки, откъде идвате самите вие, понеже легендите всъщност са много. Легендите са много. И една от тях е, че българският цар е бил в Цариград и видял две много красиви момичета, облечени в кракми. Попитал ги откъде сте. Те казали, ние сме от Момина църква. Огледал техните носи, много му харесало шивицата и казал, тази носия е достойна за царския трон. Взети са мотиви от нашите шивици и са изрисувани на царския трон. Оттам ние носим името Тронки и нашата фолклорна група е Тронки. Ей, виж колко хубава легенда. Наистина много се надявам всъщност това да е самата истина. И това... Наистина е така. Наистина е така. Не е легенда. Това е истина. Браво, страхотно е това нещо. Тъй като вече започнахме да говорим за носиите, които са привлекли вниманието дори на царския трон, хайде сега да ми разкажете малко повече за тях. Знам, че те са няколко тронските носии, нали? Така, имате няколко вида носии. Да. Айде, бабо Еленке, стани ми, покажи ти първо твоята носия. Ние сме те сложили до мен да ни покажеш. Какво е това, което дрънчето тук толкова прекрасно? Това се казва титерици. Титерици. И това. Така. Титерици. А, това тук се казва марма. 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 А, това пелиш. Пелиш. А това тук подбранник. Под мармата има тропош. Тук са пъвти. Турени на зунка му викаме. Зунка. На коланчето зунка. Пристилката се казва седемте конци. Седемте конци, защо? Седемте конци. И ми така от едно време се зна, че седемте конци се казва. А това се казва ръкавици. Ръкавички, да, да. Ръкавички. Това се казва свитка. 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 И самобуна с калцуни. Калцуни. Да. Калцуни беше единствената дума, която знае от всички, които ти ми обясни. Седни сега. А, кажи ми, твоята носия празнична ли е? Сватбена ли е? А, виж какво. Имаше и празнична,
и всеки ден се носиш. Да. От едно времешните баби, невести, момите не носи, ама булките и бабите носи. И повечето празнично. Празнично. Да. А всяка от вас сама ли трябва да си направи носията? Или? Едно време така беше. Време. Всеко е си правеше. Твоята ти ли си я правила? Не. Не. Моята от старите баби. От старите баби, от твоята. Да, от стари. И аз съм баба, ма това от старите баби. Баба Еленка, с колко готино чувство за хумор има. Баба Дафинки, покажи ми сега, моля те, твоята носия така богато окичена около. Давай, стани, покажи ми я. Сега твоя се казва чумбер. Чумбер. Отдолу съм с половинка. Едно времешно си. Така? Това тук се казва кръкми. Това е пристилка тиквения цвет. Това са ръкави. Да. Едно времешно. Пояса се казва райковото куче. Райковото куче? Райковото куче се казва. А това тук е сърце. Подарък от моята свекърва. От твоята свекърва. Това да. Традиция ли е при вас свекървата? Традиция. Едно време, традиция. Да. И се нарича кордон. И младите момичета в този кордон вътре са слагали снимката на любимия. А, виж каква хубава традиция. Седни, баба Дафинке, да не се измориш, моля ти се. А, жива ли е тази традиция все още да подарявате кордоми? Да. И, и златни пари. Ага, и златни пари си подарявате. А, защо се казва райковото куче пояса? Знае ли се всъщност историята? Едно време това от старите баби. Така се оказували и така са предали на нас и ни така се оказували. И вие го предавате по-нататък към тези поколенията. Тези кръкни са над 200 години. За да се съхранят тези сукмани, искам много труд и много знание. Защото ние сегашните не можем да ги направим. И затова влагаме много, за да ги съхраним. Пазиме ги много, защото където и да отидеме на фестивали, всички се заглеждат. Те са автентични, те са изработени от нашите баби. И това е ценно. То, когато ги облечем, ние се пренасяме в миналото, в тяхното. Представяме си ги като млади и сме доволни, че сме остарели, за да ги носим. Е, тронските носи, достойни за царския трон. Всичките са наистина с толкова запазени цветове, казвате на над 200 години. Да. Наистина това големи усилия трябва да полагате за тях. Нека сега да си поговорим за един обичай, който вие извършвате в Момина църква от повече от 250 години. И това става въпрос за обичая пеперуга. Какво се случва и кога всъщност го правите този обичай? По време на суша, както и сега го играем, по време на суша старите хора се карали по-младите момичета да се съберат да направят герман. Германа е направен от яловица. Защо се нарича герман? Защото тази яловица се копае от герен. Аха. И оттам той носи името герман. Ние тази мъжка фигура е пренасеме на Господа. Курбан го даваме, а той да се отблагодари, защото за да ни прати тази суша, значи сме били грешни. И затова ние го даваме курбан. Германа се играе, жените, момичетата са боси. Както нестинарите са боси, за да бъдат по-близо с до земята. Земята. Да. И така да предадат на Бога посланието. Колко силно е било това. Да, и по изражението то е малко тъжно, но нашето послание е: Боже, дай ни дъжд, защото това е хляба на нашите деца. Сини бели галабе, галабе, кадре ми сте летали, летали, летали сме ли. И когато играхме този
обичай пеперуга. В летния театър имаше много хора, много чужденци. Свършваме обичая, рукна силен дъжд. И тогава всички казаха, тези жени са митични, в тях има нещо божествено. Втори път играхме обичая в едно село. По същия начин свършваме обичая, рукна дъжд. Какво е? Може би странджинките са митични жени, носят в себе си нещо близко до Бога. Вярвам го наистина. А вие вярвате ли, когато правите този обред, че той наистина работи? Тоест не го изпълнявате само за да го предадете на поколенията и да запазите традицията. Вие наистина вярвате, че той работи и призовава дъжд? Да. Ние, когато ние го играем като артистки и вътре в себе си казвам, да, ще завали, да, наистина ще ни помогне. Така. Ако не вярваме, няма да има дъжд. Няма да има дъжд. Затова, че силно вярваме, че е така. Деветини, деветини, вчера Герман погинал, погинал. Днеска му месим третини, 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 деветини, деветини. Стой ни, иди да вземеш от Нана Елена лебо, Германове леб. Нано Елино, готов ли е лебо, май? Готов, ал. А каква идеята всъщност Германа е тази статуя, която е все едно от... Фигура, мъжка фигура. Мъжка фигура, с ясно изразени полови органи, да. Нали така, да го да. Наречем. Да. Това се прави, защото е символ на плодородие, нали така? Точно така, мъже е символ на... Да. Бъдещото поколение. На бъдещото поколение. А защо го погребвате? Връщате го на земята ли? Погребваме го. За, ни го даваме курбан. Да. Погребваме го близо до реката, да го вземе реката, да не се върне сушата. Разбирам. Това се изпълнява само от жени. Това е женски обред. Да. Да. А защо само от жени се изпълнява? Знае ли си ли това се изгубило през годините? Изпълнява се от жени, защото жената е по-вярваща. Тя е силата, с Бога, по-близо до Бога е. Разбирам. Имате ли типично мъжки обичаи, освен коледуването, нали, тези, които на нас са ни по-традиционни и по-ги знам, имате ли някакви в вашия край сега мъжки обичаи? Сега в село ще се играе друг мъжки обичай, кукер. Кукери. Той да. Е много интересен при нас, с съд, съдия и така нататък. Много интересен. Каним ви да дойдете да го заснимете някога. Много ви благодаря. Разкажете ми, младите момичета от селото, когато видят вие да изпълнявате пеперуга, какво ви казват? Има ли приемственост на този тип обреди? Идват ли при вас да приседнат, да ви попитат? Да. Бабо Иванке научини? Който носи в себе си, който иска да се научи, когато му е дар Божий, да. Да. Той ще дойде и дори има и млади, които казват и ние искаме вече да се учим. И ние искаме да участваме в колектива. Това ни радва. Да предадем традициите на младите. Ами разбира се, тя над 250 години оцеляла тази традиция да я затрием 21 век наистина би било за жалост. Донесли сте ни аз такова пиршество, между другото, не съм виждала отдавна в нашето студио. Това, което вие сте ни донесли, са все ястия, които са традиционни за вашата етнографска група и за вашия край. И са много. Странджанката има златни ръце. Златни ръце, ама вие наистина трябва да сте готвили няколко дни. Не, това е нищо за нас. Ма как бе, бабо Иванке? Това е нищо за нас, да. Разкажете ми сега, кои са тези традиционни ястия, които сте донесли. Разкажете ми малко повече за тях, защото ние имаме за цел с това интервю наистина да запознаем уважаемите зрители с вашата етнографска група, които може би не всички имат възможност да дойдат до Момина църква. Ние, благодарение на нашия кмет на общината, той ни потиква да възвърнеме тези обичаи. Само като ни види и ни каже... Колко сте хубави, ние друго не ще ви. Хубава Благодарение винаги. На него.
Много е хубаво винаги да има кой да те стимулира. Разкажете ни сега за тези типични за тронките ястия, които сте донесли в нашото студио. Дай, бабо, стой на ти ни, разкажи. Айде, твой ред да кажеш. Това се казва ложена сирнена баница. Какво представлява? Значи, първо се меси тестото. Точи се, корите се точат на голям кръг. След това се ложат. Затова се казва ложена баница. Сирене и яйца се разбърква и на всеки ред се слага. Най-отгоре се слага мас или масло, кой както обича. Кой както обича. Да. Другата баница е вина баница. Вина баница. Вина баница. Тя се прави с тиква. Тиквата се стражи на страгало. По същия начин се точи кората, слага се тиквата, счукват се ореси. Ореси, какво наричаме? Ореси, орехи. Орехи се счупват и се прави винната баница. Така да. И ние казваме в село вина баница. Тук има два, три вида вина баница, там пак имаме ложена баница. Имаме ястие, което се казва галушки. Галушки. Това в гювеча, което е. При нас е галушки. Галушки. Да. То се прави от рязано месо, малко сланинка и булгур. Правят се малки галушки, редът се, варят се и стават божествени. А галушки какво означава? Сърми. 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 Да. Само, че ние така се ги знаем, галушки. Галушки, така ги наричате във вашия край. Другото ястие, което сме донесли, това е пълнено пиле. То се прави пак с булгур вътре и с вътрешностите на пилето. Реже се, пълни се, кълцано зеле отдолу, кълцано зеле отгоре. И ако евентуално остане от плънката, се правят отстрани пак така галушки и се пече. Традиционни ястия имаме много в село, например траана. Траана. А трахана? Аз знам какво траана. Сутрин за закуска. Траана. С зелева чорба се еде. Вас махмурук не ви хваща, не хваща. Донесли сме ви тук така и домашно сирене. Домашно сирене. Домашно сирене, приготвено за вас. За нас. Всичко е за вас. В цедилка. Цедилката. Да. Точно така на църква има много бизнесмени, които също ни подкрепят. И една от тези бизнесмени е нашата Стойна. Да. Тя е направила прясното сирене от нейното мляко. А в това... Това е заструк. Се казва заструб, така му казваме в село. Вътре се слага ситен пепер, който правим в село. Подправка е това. Подправка. Традиционна, да. За тронките. Да, се еде. Да, това е. Има 7 бил омайни билки в... Омайни билки. Омайни. Омайни. То при вас билките, вие правите енюва буля, така че знам, че при вас билките са силно застъпени във вашата етнографска група. Кажете ми сега, вие, кои други празници са толкова силно характерни за тронките, колкото и обичая пеперуга? Енювата буля. Каним ви да дойдете, да я заснимате на място, в селската къща, да почувствате духа на Странджанли. С най-голямо удоволствие. Даже знаеш ли какво? Аз ти обещавам, че ще изпратим Мира Добрева. И с още по-хубави носи. И с още по-хубави носи. Мира Добрева ще дойде да го заснеме това нещо при вас, но ти сега на мен ми разкажи, понеже така и сте пътували чак от Момина църква. Разкажете ми какво представлява енюва буля при вас. Аз знам, че вие всяка година без пропуск го отбелязвате. Да. И тази година го правихме. Той не може да се разкаже. Той трябва да се преживее. За това ве каниме. И понеже бяхме на ястията, странджанли се хранят от природата и от градината. Зависи, ако семейството е по-богато, има прасе, от него нищо не се хвърде при нас. Ние сме се известни със странджанското дядо. Да. Едно от ястията, които ние си спомнеме като деца, да ни опържат сланина с 2-3 пресни лука, че да чукнат 2-3 яйца и малко дядо вкусотия незабравима. Искам да ви попитам, понеже няколко пъти вече споменаваме странджа. Всички етнографски групи са различни. Ясно е, България богата на тях. Но какво е специфичното на странджанската душа, на душата на тронките?
Какво е вътре в нея? Нашата фолклорна група пее песни, които са живата действителност, преживяна действителност. Когато бяхме на фестивала на Гергьовден, стана право и журито с песента «Ой, Георги, Георги, Гергьовден! Мари, Марио, Марио! Черен се облак зададе!» Това са песни изживяни, изстрадани и затова са много ценни за нас. И за това журито, ние не можем да пеем много. Певиците много хубаво. Но съдържанието на песните и носиите винаги не класират. Винаги правят впечатление. Ами в такъв случай, бабо Иванки, аз не мога да ви пусна да си тръгнете от студиото, без да ни изпълните една песен и да ни изиграете още едно хоро. Съгласни ли сте? С удоволствие за вас. Благодаря ви. Остани, не дойдое. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. В рубриката «Зооприятели» кога, как и защо се налага кастриране на домашните ни любимци. Отблизо Иво Тевитян, археологът, който замени столицата за селото. Здравейте, уважаеми зрители! Оказва се, че белгийците, освен огромни фенове на хубавия шоколад и бира, са и фанатично влюбени в лъскавите автомобили. Оказва се, че тук се крие една от най-големите колекции в света на редки и изключително стари автомобили. Намираме се в Auto World в Брюксел. Auto World Брюксел. Или иначе казано, сбъднатата мечта на всяко момче, което някога е събирало картинки от дъвки и е въздишало по лъскавите болиди на тях. Това е най-голямата и най-старата автомобилна колекция в Европа. Така че е съвсем излишно да ви казвам, че тук можем да намерим всички коли от картинките. Само че в реален размер. Колекцията се простира на цели 30 000 квадратни метра и е съставена от над 300 автомобила, които могат да се карат без проблеми. Всичко тук е толкова на мястото си, че е малко трудно човек да си представи, че по времето на Първата световна война това е било гараж на германски войски, а по-късно и склад за състезателни пощенски гълъби. Днес вече е склад за състезателни коли, който е най-точното показно за любовта на белгийците към хубавите автомобили. We have a big history. Белгийците и автомобилостроенето имат много дълга история. В началото на 19 век Белгия е била една от най-големите производители на автомобили в света. Имали сме над 150 различни марки коли. Днес, за съжаление, вече нещата не стоят така. Тази индустрия тръгва надолу за нас след края на Втората световна война. Но все още не сме забравили онези велики времена и все още обожаваме автомобилите. В Белгия все още има заводи, в които се правят коли. Имаме такива и в Брюксел. Тук се строят колите A1, а в Гент се сгубяват някои модели Volvo. Та оттам идва нашата любов към автомобилите. Какви характеристики трябва да притежава един автомобил, за да стане част от вашата колекция? Трябва да бъде много ретро, много рядък или какво? We have a fixed collection. Имаме 250 коли в постоянната ни колекция, които са разделени на различни отдели. Имаме коли ветерани, които са от преди Първата световна война. Имаме от 1819 година, когато се ражда автомобилостроенето.
the beginning of automobile construction. Този период продължава до към 1915 година. После идва ред на така наречените класически коли, които са от края на Втората световна война. Тази категория включваме и коли, които са произведени между 1920 и 1960 година. А новите ни автомобили са от 80-те и 90-те. Имаме и изключително редки ферарита и поршета. Критерият, по който подбираме колите, е, те трябва да бъдат интересни, в добро състояние и да вълнуват хората. Затова в колекциите ни има не само редки коли и прототипи, но и такива, които са обичани от широката публика. Като стари Beetle или Golf единички. Volkswagen Golf 1, you can find in the museum. Казваш, че имате коли, които са от преди Първата световна война. Как въобще ги откривате? Тук имаме много коли от преди войната, защото официалният собственик започва да събира коли през 30-те. Всички тогава го мислили за откачен, защото му хрумнала налудничавата идея да колекционира коли. По-голямата част от обществото все още яздела коне или се возила в карети, когато в самата зора на автомобилостроенето той започнал да събира тези странни машини. Първата кола, която купил, бил Ford A, което всъщност е първият Ford произведен някога. След това продължил да купува и да поправя коли. Така се превърнал и в един от първите автомобилни колекционери в света. Бил е невероятен визионер. Визионерът, за когото говори Себастиан, се нарича Гислейн Махи. Той бил роден през 1907 година в бедно семейство в Гент. Баща му поправил бойлери и така Махи от малък се пленил по технологиите. Първата си кола сглобил едва на 17 години и то от стари ръждясали части. Оттам страстта му по автомобилите толкова нараснала, че Махи се превърнал в първият белгиец, който давал коли под наем. Стигнало се до там, че дори купил местния цирк и го превърнал в рент-а-кар. И така, през 1986 година дарил цялата си колекция от 950 редки находки на Auto World. Имате и стари полицейски коли. Едно време полицаите ви са карали Поршета. Това е било малко преди да се родя, за съжаление. Но на белгийската полиция са им били необходими много бързи коли, за да гонят престъпниците. И за това са карали Поршета, както и холанди. Tell me which one is the rarest. Коя е най-рядката кола в колекцията ви? That's a difficult question. Много труден въпрос. Very special cars. Имаме белгийска секция, в която излагаме само коли, произведени в Белгия. Там може да откриеш коли, които са принадлежали на няколко поколения от кралските семейства. Имаме коли, които са принадлежали на крал Леополд и на крал Алберт. Ето я и колата на крал Алберт. На времето той си я поръчал от компания, която специализирала главно в правенето на локомотиви, защото кралят искал най-бързата кола на пазара. Тя имала 3 скорости и вдигала цели 60 км, което за времето си изглеждало направо като скоростта на светлината. Купето на автомобилът било направено от полиран бор, а колани все още нямало. Те се появяват чак през 50-те, точно по времето, по което е произведен ето този Кадилак. Именно в него се жени самият крал Бодуен, а ако колата ви изглежда позната, то това е защото е същия модел Кадилак, в който убиват президента на Съединените щати Джон Кенеди. Иначе в Auto World има огромно богатство и на некралски редки автомобили. Тук можем да намерим прототипът на Benz Velo, първият масово произведен автомобил, който от днешна гледна точка не изглежда много като автомобил. Има и Изета от 1962 година, една от най-продаваните микроколи. Нейният основен чар е, че има само една врата, която се отваря отпред. А това е небезизвестната амфибия, автомобилът, който можел да върви по шосе и по вода. Президентът на щатите Линдън Джонсън имал такава и любимата му шегичка била да засили амфибията към езерото, лъжейки пасажирите, че спирачките отказват.
Общо взето, в Auto World можем да намерим коли и дори каляски от всички епохи на човечеството. Единственият им пропуск е... Абе, как може една Лада да нямат? Уважаеми зрители, следва рубриката ни Зооприятели, в която каним експерти, за да ни разкажат как да се грижим най-правилно за домашните ни любимци. Тези експерти обичам да ги наричам мои ко-водещи, въпреки че те буквално изнасят цялата рубрика на раменете си. Днес мой ко-водещ ще бъде доктор Виктория Димитрова, тя е ветеринарен лекар и с нея ще си говорим за кастрацията на домашните любимци. Защо, как и кога се налага то? Здравейте, доктор Димитрова. Сега. Това е една тема, която непременно предизвиква ни такива полемични реакции за и против. Нека да кажем на хората, защо е важно да кастрираме домашните си любимци. Кастрацията има множество ползи за нашите домашни любимци, както поведенчески, така и медицински. Също така, кастрацията е метод, чрез който най-добре се извършва контрол върху раждаемостта при животните и нежеланата бременност. Намалява агресията при животните. От медицинските ползи, те са изключително много, но при женските животни кастрацията елиминира напълно възможността от развитие на възпалителни туморни процеси на яйчници и матката. Също така понижава изключително много риска от развитие на тумори на млечните жлези, особено ако тя се извърши преди първото разгонване при женски животни. Толкова скоро? Да. Има множество проучвания, които доказват, че при кастрация преди първо разгонване се минимизира риска от развитие на тумори на млечните жлези до 0,5%, докато с всяко следващо разгонване се покачва на 20%. На 20%. Да. Това е доста сериозно покачване. Казахте поведенчески, решаване на поведенчески проблеми, не винаги на медицински. Това какво означава, че ако имаме едно диво животно в къщи, кастрацията би му помогнала то да се кротне, така най-лъишки да го кажем. Не. С кастрацията единствените промени в поведението са тези, които се влияят от хормоните. Тоест агресията при мъжките животни, която се влияе от хормоналния фон. Едно агресивно животно по принцип винаги трябва да се кастрира. Това би помогнало, но ако агресията е териториална или някакъв друг вид агресия, кастрацията няма да направи от едно лошо животно. И типа агресия може да се установи чрез изследвания, предполагам, щом казахте хормони. Как разбирате коя агресия е поведена от промяна в хормоните в такъв случай? Борбата между мъжките животни, например, между котараците, мъжките кучета навън, като се срещат и се бият. Разбирам. Кастрацията при кучетата и котките има едни и същи предпоставки, така ли да го разбирам? Няма значение дали имаме куче или котка. Да, има едни и същи предпоставки. Кастрацията почти едни и същи ползи. При мъжките животни, тъй като аз преди малко казах само за женските, какви са ползите от кастрацията. При мъжките елиминира възможността от развитие на тумори на тестисите, намалява риска от кисти на простатата, хиперплазия на простатата, перинеална херния и много други заболявания, които се развиват в бъдеще, когато животинката остарее. Тоест, това е една много хубава превенция, така абсолютно, го разбирам, кастрацията. Абсолютно. Понеже пък има много хора, които казват, те животните на улицата не са кастрирани, а живеят до не знам си колко години, че ние не трябва да нарушаваме техния естествен ритъм на животните. Какво отговаряш ти на такива хора? Че грешат, така да разбирам. Грешат. По принцип, ние кастрирайки животните си, не ги усъкътяваме в никакъв случай. Животните нямат някакви психически проблеми следствие на кастрацията, не изпитват дискомфорт от това, че няма да могат да създадат свое поколение. Аз абсолютно не съм съгласна с тези хора, защото реално репродуктивната система на женските е създадена по такъв начин, че те трябва да раждат два пъти годишно. И за да е пълноценно според тези хора животното, то трябва да ражда два пъти в годината. Сами разбирате, че бременността, след това грижите за малките са едно изтощение за майката и това няма как да е здравословно и полезно, но в крайна сметка стопаните сами решават дали да кастрират любимците си или не. А относно това, че бездомните животни живеят изключително много, това няма как да знаем.
Никой не проследява живота на едно бездомно куче от неговото начало до неговия край, за да разбере. Това са просто хипотези, така абсолютно. Да го разбирам. Да. Кои са симптомите, по които трябва да познавам, че може би вече приближава първото разгонване и е време за кастрация? По принцип, симптомите са отток на вулвата, по-така сериозен интерес към мъжки животни при женските. Да. Но е хубаво да не се стига до там. Хубаво е да кастрираме животното преди това. При женски, може би около 7-9 месец, зависи от породата. Mm-hmm. Това трябва да бъде консултирано с ветеринарния лекар, който е лекуващ на животинката, за да се прецени кога е най-удачният момент. Да. Сколко може да удължи всъщност живота, кастрацията на едно животно? Няма. Проучванията сочат, че средно с около 2 години се удължава живота на кастрираните животни и това се дължи именно на факта, че една голяма част от заболяванията, които настъпват с течение на годините, намалява се риска от тяхното развитие при кастрираните животни. Но няма ясно число, с което се удължава. Да. До сега, като чули обаче, повече си говорим за кучета и котки с вас, доктор Димитрова. А как стои кастрацията при животните, понеже ние се стремим да бъдем максимално полезни на всички хора с домашни любимци, хората, които имат зайчета, чинчили? Какво и зайчета, и чинчили могат да се кастрират, морски свинчета, няма никакъв проблем. Просто трябва да е при съответния специалист, който се занимава с такъв тип екзотични животни. Не всеки наш колега може да извършва този тип операции и поради малките размери, и поради анатомичните специфики на животинките. Разбирам. А често ли се случва това да се кастрират хамстери и морски свинчета? В нашата клиника, да. Ага. В другите клиники не знам. Но ние имаме чудесни специалисти. Така. А какво се случва след кастрацията? Какви поведенчески промени в характера, понеже вие казахте, че може да се наблюдават такива промени в характера на животното. Какво се случва с него и с неговия организъм, че настъпват тези промени в характера му? След извършването на самата кастрация има един известен възстановителен период на животното, през който няма някакви промени в неговото битуване. След това, мъжките животни, които имат агресивно поведение, много често се намалява тяхната агресия. При котки, домашни котки, които имат лошия навик да маркират навсякъде апартамента с урина, при голяма част от тях също се елиминира това нежелано маркиране. Дворните котки, които имат стремежа да бягат, да се бият с други мъжкари за територия, спират да го правят в голяма степен. Разбира се, всяко животно си е индивидуално, но такъв тип поведенчески проблеми, които се влияят от хормоните в организма, се потискат до една голяма степен. Животните си остават със същия темперамент и нрав в така голяма степен от тях. Работните качества не се променят на кучетата. Просто основно агресията и нежеланите. Да. Аз обаче имам една приятелка, която има британка късокосместа сива, която след като беше кастрирана, понеже имаше генетичен проблем котенцето и не биваше да дава поколения, понеже той щеше да се предава на следващите поколения, след кастрация качи много килограми това котенце. Това често срещано ли е? При котките е често срещано. По принцип кастрираните животни са предразположени към напълняване. Но при кучетата специално изцяло зависи от стопаните. При една здравословна балансирана диета и нормален режим на разходки, добра физическа активност, изцяло може да се избегне напълняването. При котките това е малко по-трудно, тъй като те по природа са си по-мързеливи животни, но с правилна диета и стимулация от стопаните, светкане с лазерчета и така нататък, може да се стимулира физическа активност и при тях. И просто е важно да се хранят със специална храна за кастрирани животни. Има такава специална храна за кастрирани животни? Има, по въпроса ми познаваш, че не притежавам никакви домашни любимци, най-вероятно. С какво има повече в тази храна? С какво е по-различна? По-различното в храната за кастрирани животни е, че тя е по-нискокалорична и има по-голямо съдържание на фибри, които дават чувство за ситост за по-продължително време. Разбирам.
Малко трудно ще накара моята приятелка, нейната котка, която е вече между 7 или 8 кг, извинявай, Антония, че така го казвам пред хората това нещо. Но наистина осезаемо беше при нейната котка. Да. И когато ги кастрират също, приключва и това много специфично мялкане на женските, когато са разгонени, нали, понеже вече не се разгонват. Естествено, което за стопаните на женски животни, че и на мъжките, като те усещат разгонените женски, за мен е пълно бедствие вкъщи, така че и от гледна точка на стопаните, те се чувстват по-спокойни, сигурна съм, да, след кастрацията. Както и техните съседи, аз това, да, мога отличен опит да го гарантирам. Много ви благодаря за гостуването днес, доктор Димитрова. Смятам, че беше много полезно. И аз ви благодаря за поканата. Уважаеми зрители, сега Мира ще ви срещне с Иво Тавитян, виден археолог от София, който съвсем доброволно решава да загърби градския живот и се е преместил да живее в село Свежен. Там превърнал смесения магазин в нещо като музей. Вижте. Ден. Здравейте! Имате ли боза от 6 стотинки? От 6 стотинки известно време нямаме боза. Обаче ми прави впечатление, че има неща, които не се намират във всеки смесен магазин. Какви са тези униформи? Това са камуфлажни дрехи. В селото имаме много сериозна ловна дружинка. Ето там има цървули, галоши, дъждобрани, патрондаши, кълъфи за пушки, дрехи, ловни елечета, кожени паласки за патрони, смазки, оръжейни смазки. Отгоре русенското варено, друга класика. А този грамофон какво прави до пушките и патроните? Грамофонът е свързан с една подробност, която е тук от характерна за селото ни и за центъра. Тази къща... Тук ще видите седнал на столчето, това е Буланжето. Това е неговия прякор, иначе името му е било Тодор Каракушев. Сега, той е бил кафеджия и браснар. Когато идвал по-заможен гражданин или аджарец, който е бил в чужбина, и идвал в аджар да се обръсне или да се постриже, Буланжето изкарвал на една масичка такъв грамофон, точно тук отпред, и е слагал грамофон на плоча. Това е било, той имал ценоразпис, в който е пишел следното. Бръснене с церемония и без церемония. Когато човека си поръча бръснене с церемония, той струвал 1 лев, нали, по-високо, но се е слагал грамофона на площада и селото е знало, че в кафенето се бръсне големец. И това е историята. Тогава аз се заинтересувах. Тук в село си има една група ценители на стари автентични неща и тъй като това е свързано с историята, положих усилия, намери го грамофона, той е работещ. В стария град все още се намират старите плочи, които са на 78 оборота. Мога да ви пусна стара автентична българска музика от 30-те години, която се слуша по кафенетата. Ама как да не искам? Значи какво, уважаеми зрители? Идва големеца да се постригва тук и ако е с музика, по-скъпичко. Да, това е било с церемония, така наречено. След като е пристигнал, привършвал обръсването и постригването, въпросният клиент е излизал отпред, поднасил му се кафе и цигара в книжна ловна гилза. Това е било тертипа на Буланжето към неговите клиенти. Магазинът, сниман през 30-те години на миналия век, е уловен от обектива на Григор Пасков. Това е един от първите професионални български фотографи, който е снимал и за National Geographic. Пленен от красотата на селото, Григор Пасков е идвал в Свежен, тогава наречен Аджар, няколко пъти между 30-та и 40-та година. Из селото обиколихме доста, видяхме много хубави, свежи хора, ама на възраст. Няма много млади хора, които са местни. Какво един млад човек прави тук, млад човек като вас? Как да ви кажа, българското село е нещо, което може би след години ще изчезне. Ние всички сме запознати с това какво се случва в Северозападна България. Там това вече не е предположение, там това е факт. Винаги съм искал да избягам от София.
това облъчване, това зомбиране, което се наблюдава на хората по улиците, по рейсовете, по трамваите, идва един момент, в който вече ти идва в повече. Аз не съм единственият човек, който прави тази стъпка. Тук в село има още 2 или 3 семейства от млади хора, някои от които са с деца, които се пренесеха и живеят тук. При тях проблема е единствено зимния период, в който децата трябва да ходят на градина. Но в останалото време идват и живеят. Добре, ма няма училище, няма детска градина. Какво може да прави един млад човек на село днес? Ами, в Брезово има все още училища и детска градини. Семействата, които имат деца и живеят в Свежен, пътуват всеки ден. Закарват децата, прибират ги. Това ти дава възможността да живееш и да виждаш живота по един доста по-различен начин от този, който си го виждал до... Аз съм 40 годишен и съм живял по-голямата си част в града. И не мисля, че нещо съм загубил, идвайки тук. А какво спечелихте? За спечелване е идеята, която съм имал, желанието, което съм искал да осъществя, да иде да вида живота от по-различен ъгъл. Не този, който ти е структуриран. Градският транспорт, работата, офиса, шефа, лаптопа, пазаруваш, опашките, задръстване. Това е всеки един ден. Всеки един ден градът ти е като предния. Там няма значение дали е минал месец или година. Единственото, че може би си вече по-слегнал. И... По-нервен. И по-нервен, да. За мен е мястото... България е много интересна история. Това не е случайно място, хванато и географски, и природно, и исторически. Като почнем от халколитния некропол във Варна, като преди това, ако вземем и откритията в една пещера Козарника, където се хващат първите етапи на човешката цивилизация, те са тук, в нашите земи. И откъде знаете това? Ами, занимавал съм се с история и с археология. Археолог сте? Да, работих в Национален исторически музей като археолог. Наистина взех малко емоционално решение, но то вече тлееше в мене години преди това да се случи. Това беше просто възможността да направя това вече, което си бях решил. Сложил главата. И кога съжалихте? Не съм съжалил. До този момент не съм съжалил. Даже нямам... никакво желание, разбира се, живота може да ти поднесе всякакви изненади, може да се случи така, че още утре да се наложи да затворя и да се върна обратно в града. Но аз исках да хвана, да видя, вие сте хора, които се занимавате с кино, с телевизия, с предавания, знаете какво е кадъра, исках да го хвана този кадър, защото реално според мен България се отива. Наистина, като някаква единица, държавна структура, тя ще фигурира известно време, като дали част от Европейския съюз или някакъв друг съюз. Нали, тази единица, тази териториална единица ще носи това име. Но реално вътъка, който ние носим, той си заминава. Българското вече не е в градовете. Нали, това е само лично мое убеждение. Искам да попитам ритъма на сърцето на българина. Топти ли във всяко едно българско село или повече топти в градската действителност? За мен е именно сърцето на българина е повече в селото. Половината от нас, да не говорим, повече от половината корените са ни в селата. Урбанизирането на градовете се усилва особено през периода на 60-те, 70-те години. Тогава се закриват множество училища в селата, именно с тенденцията, за да може всички да се изнесат в града. В града си по-лесно управляем, по-манипулируем. Какво ти дадат, това ядеш. Тук човек може да си посади градинка, може да си откъсне домата от собствената градина. Нещата... И може да дойде в смесения магазин, който е своеобразен музей. Благодаря ви много за тази среща. Пак заповядайте. Т
Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Дано да сме направили неделята ви приятна и разнообразна. Ако е така, можете да посетите страниците ни във Facebook и Instagram. Само напишете отблизо и лесно ще ни намерите. Ако имате идеи за теми и гости, можете спокойно там да ни пишете. А сега останете с програмата на БНТ. С вас няма, повтарям, няма да се видим следващата неделя, защото ни предстоят парламентарни избори. Но на 11 април ще бъдем отново заедно. От 11 часа. Знаете. А сега ви казвам, довиждане.